Случва ли ви се да видите това през нощта? Днес сме ви събрали видеа, от които ще ви побият тръпки по цялото тяло. Предизвикваме ви да го изгледате до края. Ужасяващо гледане. Представете си, че се прибирате късно вечерта с колега и главният път, през който трябва да минете, е затворен и се налага да заобиколите през черен път. А на този черен път срещате нещо паранормално. Не е нужно да си го представяте всъщност. Сега ще ви го покажа. अरे यार भाई, इसलिए मैंने आपको मना किया था इस रास्ते से रहने दो। आज भाई हम दो भाई हैं। भाई उसकी टांगे देखो, टांगे। हमें रास्ता दो, हम आपको परेशान नहीं कर रहे। भाई मैं यही आपको बोल रहा था। भाई यार कसम से बता रहा हूँ यार, मैं आपको ओए ये देखो, ओए ओए ये क्या कर रही है? वो क्या ये क्या कर रही है? अपनी तरफ आएगी वो, अपनी तरफ आएगी। क्या कर रही है? देखो देखो देखो, अपनी साइड आ रही है। ओ भाई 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 पीछे पीछे पीछे। ओ भाई पीछे खा, यार मैंने गाड़ी चल खाई, मैंने चल जाए भाई। अरे भाई यार, ओ भाई निकलो यार भाई, जैसे भाई निकलो यहाँ से। भाई क्या करें, समझ में नहीं आ रहा यार। भाई हमें जाने दो। भाई रुक गई वो। भाई यार, ओ भाई भाई हो गई भाई, उस दिन तरह फिर गायब हो गई यार। Вижда се жена или някакво същество, което върви по много странен начин. Нещото забелязва момчетата зад тях и започва да върви в тяхна посока. Те нямат друг избор, освен да дадат назад. За щастие се измъкват, но спомена ще ги преследва до края на животите им. Крадец. Видеото е заснето от охранителна камера в дом и записа е бил проверен, след като момчето забелязало, че започват да му липсват дрехи. Погрей дрожки хочеш? Погрей дрожки хочеш? Някаква сила издърпва от торбата дреха и я прибира в дрешника. Такава случка не бяхме виждали досега. Съществото. Видеото, което ще покажем, е доста кратко, но е ужасяващо. На него се вижда човек, който явно си е пред къщата, и когато затваря вратата, нещо притичва в тъмнината на 4 крака. Трудно е за обяснение и къде ли отива това същество? Сянката. Следващото видео е от TikTok и на него можем да видим по средата на деня в слънчев ден, че не само през нощта може да се случват паранормални неща. На стената от другата страна на улицата се вижда сянка, но не и нещото, което я прави. Това видео показва, че и през деня не сме в безопасност. Натрапник. Стреснахте ли се? Това беше малък опит да ви събудим, ако случайно не сте се оплашили досега. Нов приятел. Видеото е от TikTok и на него са баща, син и неговия приятел. Във видеото детето тича към баща си, който ги снима и казва, че има нов приятел. В далечината можем да видим висока черна фигура и когато камерата поглежда към нея, тя започва да маха. Не знаем дали това ще е новия приятел на момчето, но със сигурност ще е нашия придружител в кошмарите. Джин. Видеото е заснето в изоставена сграда, в която се смята, че има зла сила, която дебне из тъмнините й. شيخ Още в началото можем за много кратко време да видим глава, която ги дебне. Човекът с камерата се стряска, но и ние на негово място щяхме да се стреснем. Дебненето не приключва до тук.
وزينا الدنيا بزينة الكواكب واحذر من كل شيطان مارد لا يصلون إلى الملأ الأعلى. Този път много по-ясно може да се види главата на създанието, което ги дебне. Ако бяхме ние там, със сигурност вече щяхме да тичаме към изхода. Не искам да говоря. Разследващи ютубъри са в обитавана къща от духове и са приготвили техника, с която ще се опитат да създадат контакт с нещо паранормално. I don't even understand how that. What on earth? Again? Yeah, it keeps going off. Dude, I've never even seen it do We're that. not moving. No, I've never even seen it do like rapid fire like that. You know what I mean? Usually it's like... Още в началото, в една от стаите може да се види как един от тяхните уреди поудява и те твърдят, че никога не са го виждали това да го прави. Човека с камерата казва, че е видял за другия мъж сянка да минава, но не успял да я запише. Те изваждат топка, чрез която могат да комуникират с паранормалното и я поставят на стол. On camera that I checked it and put it back. It was legit sitting right here. How the hell does it end up over there? Face full of spiderweb. That's terrifying. Good. Yeah, definitely gotta watch that. Oh, getting red. What the? Dude, it's a 8-ball. Dude, this is going to red. Докато отиват на долния етаж от сградата, топката бива хвърлена по тях, а уреда им за измерване на паранормалното бие в червеното. Какво смятате, че се е случило? Споделете в коментарите. Ние също направихме подобно видео, ако искате да го видите. Там много интересни неща се случиха. И нашия уред биеше в червеното. Нов страх. Следващото видео не е нещо паранормално, но от него ще ви обхване параноя. Тази пчела влезе в сламката и нищо не подозиращ човек може да отпие от нея и да я вкара в устата си. След това видео мислим да не използваме повече сламки. Ковчег. Самостоятелен разследвач на паранормални събития се намира в изоставена сграда. Но дали е? Докато обикаля на няколко пъти, може да се чуят странни звуци. Кто здесь? Но зловещото още не е дошло. В една от стаите той намира това. Ковчег в къща. Собаки завыли. Ночь. Какво ли прави там и защо ютубъра се опитва да го отвори, не можем да си го обясним. Короче, либо заколоченный, не знаю, как его откроешь. Болницата. Видеото е заснето в изоставена болница през нощта. Father! What's up? Те по принцип са си зловещи, пък камо ли през нощта. Father! What's up? Първото нещо, което се случва, е, че чува глас, идващ отзад него, и не може да прецени от какво е. След това, паранормалните събития продължават. В една от стаите може да се види как лампата за операции се мърда, без никой да я пипа. В края
края на коридора, зад вратата може да се види глава, която дебна ютубъра. Прекалено много неща се случват в тази болница, които са трудни за обяснение. Поздравления! Вие успяхте. Опитайте се да изгледате някой от другите ни видеа.